Давам думата на председателя на Народно читалище Васил Левски, 1932, село Новоселяне, Йордан Антов, за приветствие към участниците. Уважаема госпожо кмет на община Бобов дол, уважаема госпожо заместник кмет на община Бобов дол, уважаеми общински съветници, уважаеми читалищни дейци и самодейци, уважаеми кметове и кметски наместници на населени места на територията на община Бобов дол, уважаеми гости и жители на село Новоселяне. Имам удоволствието да ви приветствам от мое име и от името на Народно читалище Васил Левски и кметство село Новоселяне с добре дошли на петото издание на фолклорния събор в чест на Васил Левски. Този фолклорен фестивал, искам да ви кажа, че е един от най-тъжните за мен, защото точно преди 6 месеца загубих моята майчица, която винаги ми е помагала в подготовката на фестивала. Винаги е стояла плътно зад мен и ми е давала сили, давала ми е желание за работа, давала ми е опора и винаги ми е помагала не само в неговата подготовка, но и в подготовката и провеждането на всички културни мероприятия. Затова тази година аз реших да посвета този фестивал не само в чест на Васил Левски, а и в памет на моята майка. Не както тя ни гледа отгоре. Тя много обичаше това нещо, много ни се радваше и аз затова не исках това нещо да се прекъсне. Искам също така да кажа, че ние загубихме още един наш приятел. Това е отец Димитър Недялков, председател на църковно настоятелство при храм Свети Теодор Тирон, който също си замина преди 5 месеца, а той също активно участваше не само в духовния, но и в културния живот на село Новоселяне. Преди да открия петото издание на фолклорния събор, предлагам на всички, нека с едноминутно мълчание и ставане на крака да почетеме паметта както на моята майка, така и на отец Димитър Недялков. Благодаря на всички. За мой заместник оставям водещата Таня. Каквото има въпроси, тя ще се свързва с мен. Аз съм тука. Оставям ви на водещите. Пожелавам ви приятно изкарване. Откривам петото издание на фолклорния събор в чест на Васил Левски и в памет на моята скъпа майка Новоселяне пее 2022. Благодаря ви. А сега давам думата за приветствие на кмета на община Бобов дол, адвокат Елза Величкова. Моля за вашите аплодисменти. Уважаеми дами и господа, уважаеми организатори, скъпи гости! За мен е чест и удоволствие за поредна година да ви приветствам с поредния фолклорен фестивал, събор, който се провежда в село Новоселяне. Благодаря на организаторите от читалище Васил Левски. Радвам се, че на този велик празник, рождението на Васил Левски и името на читалището съвпадат и събора, който е пети поред, също съвпада с тези празници. За мен е голямо удоволствие да пожелая успех, да пожелая много весело прекарване и успех през днешния ден. Благодаря. Давам думата за приветствие на господин Бойко Вазев, един от инициаторите за построяване на паметника на Васил Левски. Моля за вашите аплодисменти. Добър ден на всички. Добре дошли жители на село Новоселяне, драги гости. Изключително съм впечатлен и благодарен
за това, че на този ден изобщо на празника, свързан с и помените, свързани с паметника на нашия велик апостол Васил Левски, са така споделени от вас. Много, много уважавам Данчо Антов за това, че този човек се умя да направи продължение на 7 години всичко възможно след откриване на паметника тук да се случат такива събирания, събори и на така певческа основа и да отбелязваме годишните. Впечатлен съм и съм трогнат от това, че много млади хора така идват и със желание участват в тия събори. Дано така бъде и за напред. Да сме живи и здрави и още дълги години да се виждаме тук и младите хора, към тях ми е апела и посланието, никога да не забравят, че тук има паметник на нашия може би най-велик българин, човека, на когото дължим да има България, да има българи тук, да имаме самочувствие. Заради такива хора имаме самочувствие, като нашия апостол. Да пребъдат във времето и да се честват и след нас още дълги години. Пожелавам ви весело изкарване и всичко най-добро за бъдеще. От името на културните дейци думата има госпожа Емилия Вишанина от Благоевград. Моля за вашите аплодисменти. Здравейте на всички, уважаеми, добри, талантливи и гостоприемни домакини, на всички присъстващи тук, които отново след 2-годишно отсъствие се събрахме заедно в това прекрасно, великолепно, слънчево и високо по дух село Новоселяне. Днешната дата е свята за цялата българска нация. Днешната дата даде на България една личност, един дух, който ни остави в днешно време, в това сложно време на изпитания и на трудности, ни остави една голяма непреклонна надежда. Вие хората от това поколение, поколението на духовните ценности, вървите по този път, праведен път на достоен пример. И вие сте ствола и за бъдещото общество. Поздравявам ви от все сърце. Изказвам искрена благодарност на читалище Новоселяне с неговия председател Данчо Андонов, на активния и невероятно отдадена тая дейност кмет на Бобов дол, която жена виждам за пръв път и поздравявам. От името на всички културни институции и на Благоевград, тук сме събрани с огромно удоволствие няколко групи, ви приветствам. Желая да преди всичко да бъдем душевно здрави, физически здрави, с голям оптимизъм и с духа на Левски, нека да живеем, независимо, че времето е трудно. Ние ще покажем, ще помагаме, ще стимулираме поколенията да върват напред. Благодаря ви, бъдете здрави! От името на участниците в фолклорния събор има дума народната певица Павлина Теова. Моля за вашите аплодисменти. Добър ден, приятели! Щастлива съм, че мога да бъда на петото издание на фолклорния събор Новоселяне пее
2022 година, искам да ви кажа, че този фестивал, освен че събира приятели от близко и далеч, той е с образователен и възпитателен характер. Историята на България е изпълнена с много събития и всички те са отразени в фолклора, в традициите, в обичаите на нашия народ. Така че, добре дошли на всички на днешния празник и да не забравяме, че в небесната памет греят много звезди на знайни и незнайни герои. Но най-силно свети звездата на Васил Левски апостола. Да живее България! Благодаря ви! По традиция първи участник в фолклорния събор се представя от фолклорен ансамбъл Орфей при Народно читалище Родопска искра 1880 град Чепеларе. Също така, те са и едни от най-редовните участници в всички издания на събора. Да се готви женска певческа група Самуилски слави при Народно читалище Антон Помпов 1926 село Самуилово, община Петрич.